Наистина с няколко думи. Аз не знам дали хората си дават сметка какво означава протестите да спрат и управляващите да останат на постовете си. Аз мога да резюмирам какво означава това. Това означава в един открит двубой нечленоразделната платена агитка на националистите, която пика на колоните на Националната опера, да победи световната оперна прима Александрина Пендачанска. Това означава жалките марионетки, които участваха в едно престъпно назначение на шеф на ДАНС, да победят големите български актьори Камен Донев, режисьорите като Явор Гърдев, като Теди Москов. Това означава авторите на доноси да победят най-издавания и превеждан български автор в съвремието ни Георги Господинов. Това означава платените журналисти на Делян Пеевски да победят свободните журналистически гласове, които са чест за професията във вашата телевизия и в останалите медии. Това означава истеричния глас, който призовава всички към омраза и насилие, да победи хилядите протестиращи, които дори не стъпват по тревата, когато протестират и с усмивки дават минерална вода на полицаите. Това означава икономистите и юристите, които се погрежиха за монопола за хазарта и за закони, които облагодетелстват олигархията, да победят икономическите и юридическите експерти на неправителствените организации. Това означава престъпните босове и техните дебеловрати бодигардове да победят родителите, които излизат с деца на раменете си да протестират, или с други думи, това означава позора за нацията, срама на нацията, да победи гордостта на нацията. Това трябва хората да си дадат сметка, че се случи в този открит двубой, ако правителството не подаде оставка, а управляващите запазят поста си.